Изкуството на непривързаността. Да задържиш реката означава да я загубиш. Да я гледаш как тече означава да я разбереш. Илюзията за собственост. Притежанието е първата илюзия и последната, която умира. Раждаме се вкопчени в топлината на майката, в безопасността на тялото, в одобрението на света. Постепенно вкопчването се превръща в идентичност. Моето име, моята история, моят успех, моята болка. И все пак, нищо, което държим, не остава неподвижно. Всичко, което наричаме мое, е взето назаем. Дори самото време. Нещата, които притежаваме, не ни принадлежат. Ние принадлежим на тях в желанието си да ги запазим. Умът обича притежанието, защото притежанието дава илюзията за трайност. Но какво е трайно в свят, където дори звездите се разтварят? Вашите мисли възникват неканени. Вашето тяло се променя без разрешение. Вашите спомени избледняват и се преобразяват. Дори емоциите ви, дали те са ваши или просто ви навестяват. Ние казваме моят живот, но животът не може да бъде притежаван. То е събитие. Вие участвате в него. Като вълна, която се издига и спада в океана. Вие съществувате за известно време, не отделно от морето, а като негов израз. Азът, който се вкопчва, е азът, който се страхува. Азът, който се освобождава, открива, че никога не е бил отделен. Притежанието поражда страх. В момента, в който заявите нещо за свое, вие започвате да се страхувате от загубата му. Да обичаш без да притежаваш, означава да обичаш свободно. Да притежаваш без да се вкопчваш, означава да живееш в мир. Илюзията за собственост приключва, когато видите, че всичко, което някога сте обичали, хора, места, дори собственото ви тяло, никога не е било ваше. Това са били дарове на времето. Не е нужно да се отричате от света. Непривързаността не е отхвърляне. Тя е разбиране. Използвайте това, което идва. Обичайте този, който пристига. Освобождавайте това, което трябва да си отиде. Мъдрите не задържат пламъка. Те го гледат как гори и затоплят ръцете си за известно време. Животът е лек в светлината на непривързаността. Тежестта на притежанието пада и на негово място настъпва необятна тишина. Осъзнаването, че всичко преминава и в това преминаване всичко е съвършено, завършено. Тихата сила на отпускането. Да се отпуснеш не е слабост. Това е силата, която идва от доверието. Доверието, че животът познава собствения си ритъм по-добре, отколкото умът някога би могъл. Това не означава примирение, а откровение. Когато се освободиш от това, в което се вкопчваш, ти не го губиш, а го виждаш такова, каквото е в действителност. Да се освободиш не означава да изоставиш живота, а да му позволиш да тече през теб без съпротива. Ние сме обучени да се държим здраво за постиженията, за хората, за нашия имидж, за нашите мечти. Но всичко, което се държи твърде силно, започва да се разпада. Като цветето, което увяхва по-бързо в стиснатия юмрук, отколкото в отворената длан. Да се откажеш не означава да се откъснеш от емоцията. Това означава свободата да чувстваш, без да се превръщаш в чувство. Можеш да обичаш дълбоко и все пак да не притежаваш. Можеш да скърбиш и все пак да си в мир. Можеш да участваш в танца на живота, знаейки, че всяка стъпка е временна и свещена. Съществува древен ритъм във всички неща. Печалба и загуба, раждане и смърт, пристигане и заминаване. Наричаме го промяна.
но всъщност това е непрекъснатост, дишането на космоса. Когато му се съпротивляваш, страдаш от това. Но когато се приведеш в съответствие с него, ти се носиш по течението. Освобождаването е вътрешна практика. То започва с наблюдение. Наблюдавайте ума, докато се вкопчва, изисква и се страхува. Вижте как се опитва да затвори реалността в клетката на постоянството. След това поемете въздух нежно и кажете: и това ще мине. Не като мантра на отчаянието, а като поклон пред непостоянството. Всеки миг нашепва: да, аз съм тук, за сега. Да се отпуснеш означава да се върнеш към този поклон отново и отново, докато предаването не стане твоя естествена поза. Спираш да спориш с разгръщането на живота. Спираш да се опитваш да пренаписваш сценария на настоящето. Ставаш свидетел на това, което е. Нищо истинско не може да бъде загубено. Само нереалните страхове се променят. Тихата сила на отпускането трансформира загубата в пространство. Това, което си отива, създава място за това, което пристига. Това, което умира, подхранва това, което се ражда. Когато се вкопчваш, ти задушаваш собственото си същество, а когато се освободиш, започваш да дишаш отново. Представете си камък, лежащ в речно корито. Водата тече около него безкрайно. Камъкът не се съпротивлява на нищо, но остава неподвижен. Това е парадоксът на непривързаността, тишината в движението, спокойствието в непостоянството. Вие ставате като камък, заземени в осъзнатостта, докато течението на живота носи всичко останало. Когато се научите да се отпускате, вие спирате да се давите в живота и започвате да се носите по него. Течението, което някога ви е плашило, става ваш съюзник. Да се освободиш е изкуството да умреш преди да си мъртъв. Да освободиш всеки момент напълно, за да може да се роди следващият. Да умреш за вчерашния ден, за очакването и за контрола. И в това умиране да вкусиш вечността, присъствието, което никога не те е напускало. Да се отпуснеш означава да се довериш. Да се довериш означава да живееш в мир. Ръцете, които някога са стискали живота, стават отворени. Не празни, а готови. Защото в крайна сметка всичко, което има значение, не може да бъде задържано. То може само да бъде изживяно. Преживяване на аза. Кой съм аз? Това е най-старият въпрос. Умът казва: аз съм това тяло, тази история, този глас, тази мечта. Но всяко определение се разпада, когато се вгледаме внимателно. Азът, в който вярваме, се променя всеки миг. Вие не сте същият, какъвто сте били преди 10 години, дори преди 10 минути. Всяка клетка, всяка мисъл, всяка емоция се променя като светлина по водата. И въпреки това, нещо наблюдава тази постоянна промяна. Тихо, неподвижно и осъзнато. Ти не си това, което преживяваш. Ти си пространството, в което възниква преживяването. Това пространство, това осъзнаване не може да бъде притежавано. То не може да бъде схванато, подобрено или загубено. То просто е надокоснато от приливите и отливите на това, което преминава през него. Азът, както обикновено го познаваме, е като отражение в огледало. Изглежда плътен, но когато протегнете ръка, за да го докоснете, срещате само самото огледало. Осъзнаване, отразяващо живота. Ние прекарваме живота си в изграждане на образ, на име, роля, история и го наричаме аз. Но това аз е мираж, изграден от спомени.
Историята се променя. Героите идват и си отиват, но ние бъркаме историята с разказвача. Къде е това аз, когато сте дълбоко погълнати от красотата, от музиката, от небето, от любовта? В тези моменти сякаш изчезвате, но въпреки това сте по-живи от всякога. Азът, който се опитваш да защитиш, изчезва. И това, което остава, е чисто битие. Без усилие, без думи, свободно. Азът умира във всеки момент на пълно присъствие. Азът не е притежание. Той е процес. Вие не сте съществително, а глагол. Вие преживявате. Животът не се случва на вас. Той се случва чрез вас. Помислете за океана и неговите вълни. Всяка вълна има форма, име, кратък живот. Тя се издига, танцува, разтваря се, но никога не напуска океана. Океанът не се прилепва към вълната, нито скърби, когато вълната си отиде. Защото океанът знае, аз съм цялото, а не част от него. По същия начин, вие не сте моментна вълна от мисли или емоции. Вие сте необятният океан от осъзнатост под всичко това. Когато се идентифицирате с вълната, вие страдате от нейното издигане и падане. Когато се отпуснете като океана, всяка вълна е добре дошла, защото всички са направени от една и съща вода. Когато илюзията за фиксирано аз започне да избледнява, възниква страха, защото умът вярва, че трябва да съществува като нещо отделно, за да оцелее. Но какво наистина свършва, когато фалшивото аз се разтвори? Само илюзията за контрол, само тежестта на постоянното превръщане. Това, което остава, е необятността. Свобода, толкова естествена, че няма противоположност. Да живееш без да се вкопчваш в идеята за аз е най-висшата форма на мир. Тогава любовта тече без личен интерес. Действието възниква без гордост. Тишината се задълбочава без усилие. Ставаш като ясно небе. Облаците идват и си отиват, но нищо не те докосва. Когато огледалото спре да вярва, че е отражение, то се връща към своята яснота. Азът като преживяване, не като притежание, не като затвор, е сърцето на непривързаността. Вие не сте това, което ви се случва. Вие не сте вашите постижения или неуспехи. Вие сте осъзнаването, в което и двете се появяват и изчезват. Когато тази истина потъне в вас, възниква голяма нежност към себе си, към другите, към всичко мимолетно. Да осъзнаеш, че не си отделен от потока на живота, означава да сложиш край на всяка самота. Защото свидетелят и наблюдаваният са едно. И в това единство изкуството на непривързаността се превръща в изкуство на любовта. Любов без притежание. Любов, която просто е. Потокът на живота. Животът не иска да бъде управляван. Той иска да бъде посрещнат. Всичко се развива с мистериозен интелект, който предшества всички планове и надживява всички стратегии. Когато спреш да се опитваш да контролираш реката, откриваш, че тя вече знае на къде да отиде. Реката не се съпротивлява на камъка, тя го заобикаля и с времето го изглажда. Обучени сме да вярваме, че контролът е сила. Ние натискаме, стремим се, налагаме резултати и го наричаме амбиция. Но по-дълбокият ритъм на живота се движи не чрез контрол, а чрез синхронизация. Когато живееш в хармония с потока на съществуването, животът тече през теб без усилие. Спираш да се бориш с това, което е, и в това предаване се разкрива скрития ред. Се разкрива скрит ред.
Съпротивата се ражда от страх. Страхът, че животът може да не ни даде това, което искаме. Затова изграждаме стени срещу промяната, само за да открием, че тя се процежда през всяка пукнатина. Нищо не може да се съпротивлява на живота, без да се разруши. Ти превръщаш в реалност това, на което се съпротивляваш, и превъзмогваш това, което приемаш. Когато се вслушаш дълбоко, виждаш, че всичко, което се случва – радост, загуба, объркване, яснота – е част от едно движение, неразделно и цялостно. Да живееш без съпротива не означава да бъдеш пасивен, а да действаш от хармония, вместо от страх. В езика на древните мъдреци има израз у-уей – действие без усилия, което не означава да не се прави нищо, а означава да се прави само това, което възниква естествено, без напрежението на егоистичната воля. Когато живеете по този начин, работата се превръща в поклонение, а почивката в молитва. Вече не измервате успеха с контрол, а с хармония. Всяко действие е завършено само по себе си. Не средство за постигане на цел, а израз на битието. Когато спрете да насилвате живота да се движи, осъзнавате, че той вече танцува. Този, който се носи с живота, не пита защо това ми се случва. Той пита какво ми показва животът чрез това. От този въпрос възниква разбирането. Стените между доброто и злото, печалбата и загубата започват да се разпадат. Всички преживявания стават учители. Всички сезони стават свещени. Седнете достатъчно дълго край реката и ще започнете да усещате нейния език. Тя се движи без колебание, но и без бързане. Всеки завой, всяко препятствие, всяка вълничка се приема, абсорбира и трансформира. Тя няма фиксирана дестинация, само посока. Така е и с живота. Мъдрите не се опитват да задържат течението, те го слушат. Те го оставят да ги носи. През спокойни води, през бързей, през тишина. Те вярват, че където и да пристигнат, това е мястото, където са предопределени да бъдат. Когато започнеш да се носиш по течението, осъзнаваш, че дори това, което някога си наричал грешки, са били движения на по-висш разум. Спираш да се отделяш от случващото се. Виждаш, че никога не си бил извън реката. Ти си реката. За момент оформена като личност, движеща се към океана на битието. Да живееш в потока означава да вярваш, че животът се разгръща чрез теб, а не срещу теб. Движиш се с вяра, не в резултат, а в ритъма на самото съществуване. Спираш да искаш от живота да се впише в плана ти и позволяваш на плана да се впише в живота. Когато се движиш с това, което е, Вселената се движи с теб. Да живееш в потока на живота означава да живееш необременено, безстрастно, без притежание. Този, който тече, не търси постоянство. Той се задоволява с движението. Той знае, че всяко течение, спокойно или буреносно, води обратно към същия океан, тишината на битието. Аз не се движа през живота. Животът се движи през мен. И когато съм достатъчно неподвижен, мога да усетя пулса му, като свой собствен. Загуба. Загубата е най-честният учител. Тя премахва всичко ненужно, всяка илюзия за постоянство, всяка маска за контрол. Оставя те гол пред съществуването, лице в лице с това, което е реално. Ние се съпротивляваме на загубата, защото вярваме, че тя ни отнема нещо. Но всъщност загубата ни дава нещо, което придобивката никога не би могла. Дълбочина. В тишината
която следва изчезването на нещо, откриваме какво не може да бъде загубено. Загубата не е противоположност на любовта, тя е последното учение на любовта, че това, което си обичал, никога не е било истински отделено от теб. Когато нещо или някой си тръгне, приятел, мечта или част от вас, умът се вкопчва в това, което е било. Той превърта моменти, търси причини, пазари се с времето. Но загубата не преговаря. Тя идва като вечерта, тихо завършвайки деня. Ако и се съпротивляваш, ще страдаш. Ако и се поклониш, тя става свещена. Всяко отсъствие говори, ако се вслушате внимателно. То шепне за непостоянство, за постоянно преобразяване на живота. Пространството, където някога е било нещо, се превръща в порта, през която да влезе осъзнатостта. В кухината на това, което е изчезнало, безкрайността тиша. Ние се опитваме да запълним празнотата с разсейване, с шум, с нови желания. Но какво ще стане, ако не бързаме да я запълним? Ами ако й позволим да бъде празна и да я оставим да отеква? Да седиш тихо с загубата означава да седиш на ръба на истината. Болката, която чувстваш, не е само скръб. Тя е и любов, неограничена от формата. Скръбта не е враг, тя е преход. Тя те отвежда от привързаността към същността. Тя разтваря илюзията, че любовта зависи от присъствието, от близостта, от притежанието. Когато загубиш това, което обичаш, не бягай от мъката. Навлез нежно в нея. Тя ще те разруши, но разрушаването е начинът, по който светлината ще може да навлезе. Нека счупеното остане отворено достатъчно дълго, за да може да влезе истината. С течение на времето скръбта се усъвършенства. Остротата й омеква. Сълзите се превръщат в тихи молитви. И един ден, вместо болка, започвате да чувствате благодарност. Не защото сте забравили, а защото сте си спомнили правилно. Виждате, че нищо истинско никога не е било загубено. Само формата се е променила. Същността е останала. Да живееш в непривързаност не означава да закоравиш сърцето, означава да го държиш отворено, дори когато кърви. Истинската непривързаност не е безразличие, тя е нежност, без чувство за собственост. Сърцето, което може да се отпусне напълно, е сърцето, което може да обича напълно. Когато можеш да се освободиш от нещо с любов, било то човек, мечта или миг, ти си разбрал ритъма на съществуването. Спрял си да се бориш с това, което животът иска да трансформира. Научил си най-дълбокото смирение, че нищо не ти принадлежи, дори тези, които обичаш. Защото свободната от притежание любов е безгранична. Загубата учи на благоговение. Тя те забавя, за да обучава виждането ти. Започваш да докосваш живота с по-нежни ръце, да говориш по-тихо, да слушаш по-пълноценно. Спираш да предполагаш, че утре ще дойде и благодарение на това днешният ден става сияен. Осъзнаваш, че целият живот е поредица от малки сбогувания. Всеки миг идва и си отива на един дъх. И се покланяш пред всички тях. Всяко сбогуване е посрещане във вечното сега. Когато най-накрая приемете загубата като част от потока, се случва нещо чудотворно. Болката остава, но става прозрачна. Можете да видите вечността през нея. Загубата също е преживяване, а не край. Това, което е отминало във форма, все още диша в същност, в спомена, в тихото осъзнаване, което държи всички неща. Да живееш откъснат не означава да избягаш от скръбта. Това означава да се сприятелиш с нея. Да вървиш с нея, да й позволиш да те полира, докато не заблестиш от състрадание.
За този, който вижда ясно, загубата не е разрушение. Тя е трансформация. Реката, която се връща в морето. Нищо не ми принадлежи. Нищо не ми принадлежи. Нито тялото, което се движи, нито мислите, които говорят, нито дори дъхът, който идва и си отива. Всичко, което някога съм наричал мое, е само гост. Всичко, до което някога съм се докосвал, вече е на път обратно към тишината. Всички неща са ни дадени назаем от Вселената. Ние сме техни временни пазители, а не техни собственици. Тази истина, когато бъде разбрана за първи път, може да се почувства като загуба, но скоро тя се превръща в освобождение, защото да не притежаваш нищо означава да не се страхуваш от нищо. А да не се страхуваш от нищо означава да си свободен. Ние прекарваме живота си, опитвайки се да изградим стени около мимолетното. Дома, кариерата, любимия човек, младостта, мира. И все пак всичко, което защитаваме, вече се разтваря във времето. Да видиш това ясно не е отчаяние, а пробуждане. Защото когато спреш да се опитваш да направиш постоянно това, което не може да остане, най-накрая започваш да живееш. Всичко, което преживяваш, е дар, заед от съществуването. Усещанията, спомените, залезите, приятелствата, дори собственият ви сърдечен ритъм. Поверен ви е за миг, за да му станете свидетел, да го усетите и да го оставите да отмине. Да кажете, нищо не ми принадлежи, не означава да отхвърлите света. Това означава да го обичате по-дълбоко, защото любовта вече не зависи от притежанието. Можете да се възхищавате на красотата на цветето и без да го откъсвате. Можете да цените някого, без да се опитвате да го задържите завинаги. Можете да се наслаждавате на успеха, без да бъдете негов затворник. Когато спреш да казваш «това е мое», всичко става свещено. Този, който знае, че нищо не му принадлежи, се отнася към всичко с нежност. Той ходи нежно, той говори тихо и живее с благодарност. Той вече не поглъща света, той общува с него. И това общуване носи мир, който никаква собственост не би могла да осигури. В момента, в който заявите нещо, вие започвате да го пазите от времето, от промяната, от загубата. Но това, което пазите най-яростно, е това, което животът ще ви отнеме първо, защото природата на всички форми е да преминават. Свободата на непривързаността не е студенината на отричането. Тя е топлината на участието без страх. Вие можете да давате пълноценно, защото не се страхувате от изчерпване. Вие можете да получавате пълноценно, защото не се страхувате от загуба. Всяко преживяване е добре дошло, защото вече не изисквате то да бъде трайно. Да не притежаваш нищо не е бедност. Това е богатство без тежест. Когато живееш без притежание, благодарността замества правото. Всеки ден се превръщаш в чудо от временни дарове. Небе, което да видиш. Ум, който да събудиш. Ти ставаш гост в дома на космоса, а всяко вдишване е мълчалива благодарност. Има момент, в който думата «мое» започва да избледнява от речника на сърцето. Не защото си се отказал от живота, а защото си прозрял илюзията за разделение. Когато казваш «моите мисли», кой е този, който мисли? Когато казваш «моят живот», кой е този, който живее? Когато самият въпрос се разтвори, остава само животът. Непритежаван, ненарушен, безграничен. Вълната не притежава океана. Тя е океанът за известно време. Да се събудиш за тази истина
означава нежно да изчезнеш в битието. Не губиш нищо, но печелиш безкрайност. Центърът, който някога е казвал «мой», се разширява, докато не обхване цялата Вселена. И не като притежание, а като присъствие. Да живееш, знаейки, че нищо не ти принадлежи, означава да вървиш по света с отворени ръце. Приемаш това, което е дадено, освобождаваш това, което си отива. Не се вкопчваш, не гониш. Ставаш прозрачен. Животът преминава през теб без съпротива. Такъв живот не е празен, а светъл, защото когато нищо не ти принадлежи, всичко може да те докосне. Вече не си скрит зад стени на собственост и страх. Достъпен си за живота. Суров, настоящ и буден. Когато живееш леко, спираш да изискваш моментите да служат на твоето щастие. Оставяш ги да бъдат такива, каквито са. Понякога нежни, понякога сурови, но винаги преходни. И в това приемане се появява неочаквана радост. Радостта просто да бъдеш свидетел. Нищо не ми принадлежи. И въпреки това в тази истина аз не съм загубил нищо. Защото това, което наистина съм, никога не е било нещо, което може да се притежава. Всичко преминава, но осъзнаването остава, недокоснато, наблюдаващо и вечно. Това осъзнаване не притежава, защото е всичко. Когато осъзнаете това, дори загубата става невъзможна. Мислех, че губя света. После видях, че съм пространството, в което светът се появява. Да живееш тази илюзия означава да намериш най-дълбокия мир. Вече не си търсач, вече не си притежател. Ти ставаш участник в великата игра на съществуването. Настоящ, любящ и свободен. Вървиш през живота с празни ръце и с пълно сърце, знаейки, че всички неща са назаем и че дори ти просто преминаваш. Нищо не ти принадлежи, но всичко за този кратък блестящ миг е твое, за да го съзърцаваш.